Здравейте, днес на 8 октомври се налива останалата част от фундамента на комплекс Искър. 1300 кубика са предвидени за днес, две помпи работят, повече от половината вече е от лято и до края на деня или след 5 часа, 6, 7, 8, доколкото продължи, ще бъде довършен фундамент, който е дебел 1 метър. Целият сутерен е около 5 декара. Сега ще видим как в южната част вече е, натам има готов куфраж за част от сутеренната плоча, която го извежда на кота 0. Тук виждаме как са куфрирани и отляти голяма част от вертикалите, носещи колони, шайби, носещи стени, сутеренни стени. Предстои след наливането на фундамента да бъдат направени куфражите на другите вертикали, другите носещи колони, сутеренни стени. След това да се продължи, да се бъдат отляти и да се продължи с куфража на плочата, която ще покрие сутерена и ще ни изкара на кота 0. Още 4 до 6 седмици и сме на кота 0.